Здравейте, днес ще бъдете с мен в Русе. Ще разгледаме кабинките заедно. Това беше уникално. И трите вкуса бяха много вкусни. Турбичката мирише уникално. Подправките са топа на мопа. Шкафчетата са ръчно направени, както и сапуните. Взехме си 4 плюс 5 подарък. Взехме си от сушените сливи, уникални са. Обиците на всяка страна, различен цвят. Гривните са супер. Взехме си от кексчетата, много са вкусни. Титлеровката направих сама, много е трудно. Едва успях да я направя. Сега няма брокат, ама успя да доживее и до сега. Елхичката, една какичка ме направи, цветенцето също аз я направих. Боите са много хубави. Стана голяма работилница. Това е бяло, зелено, червено. Тук не е много довършено, но нищо. Тук правихме питка. А това е знака, където се слага на питката отгоре. Тук меся питката. Много беше мекичко и забавно. А това са брошурите, които бях събрала.